Здравейте хора и добре дошли отново в канала. В днешното видео ще направим левел 500 в Fortnite, точно така правилно чухте. И понеже доста бързо качихме тези левели, просто не знам как ги направихме. Почти дойде новия сезон. Chapter 6, сезон 2. Точно така. И така че тези 500 левела, които сега ще направя, ще се махнат и отново ще трябва да правим тези левели, нищо. Другото видео на Fortnite, което ще е за левели, ще бъде за левел 100, така че да. Нека да започнем. Както виждате, ми трябва 310 XP. Общо взето 1 кил буквално ми трябва да ги убия. И как направих в миналото видео, ще построя някои стълби на високо и оттам просто ще ги целя да се докаже. Аз честно казвам много се вълнувам за Chapter 6 сезон 2, защото новия Battle Pass ми носи V-Bucks. Аз в момента имам просто 300 V-Bucks. Което за мен не е толкова малко, но не е толкова много. Значи, ето този мисля да се опитам да го стрелна. Ама като ходи малко трудно. Не имах шанс да го оцеля. Ето от тук ще се опитам. Добре, за малко да го оцеля. И да. Левел 500. Готов. Може да оставите по един лайк и да се абонирате за канала, ако искате още такива видеа. И също ако се вълнувате за Chapter 6 сезон 2. Това беше видеото, хора. А сега от мен, чао.